Днес ще направим разтягане с ръце зад гърба. Това много помага при прегърбване и изтягане в раменете. Застанете изправени, стъпалата да са на ширината на раменете, съберете ръцете зад гърба и отпуснете рамената надолу. Отворете гърдите, като леко приближите лопатките една към друга. Поемете бавно въздух, дълбоко през носа. Задръжте около 2-3 секунди. Усетете как дробовете са се напълнили с въздух. Издишайте бавно през устата, като отпускате напрежението. Повторете го 2-3 пъти. Само за половин минута се изправя стойката, отваря се гръдния кош, влиза повече кислород и така се освежава тялото. Дайте си това време. То е вашата малка пауза за здраве.